Zdravo. Što se radi? Radi. Dečki. Da vedat. Mečki. Ja, što zboriš? Hyping may affect the game. Nemoj da jedeš govna. Idem u igru, Saško te čekam na Discord. Krašni igrata. Zašto? Ne znam. Malo se zabuzela pa suzela se. Aha. Pička. Ajde. Opa, evo Janko. Kaj si bi, Janko? Dobro da, čao. Ti kaj si? Ajde. Ko kompir varen, umoren, ama dobro. Ti? Ja. Šuk rabotiš, šuk zdišava? Ništa mi je... ...pod doma. Trebaš sada... ...razgovor da pravo ono... ...ginijemo. I se, baš se, ako je pošao na zborom... ...na sa tebi i kje je zazvan. Pička. Pa dobro. Še praši danas, praši nešto? No. Ništa. Ništa, baš ništa. Kažem pravo, si izlega po domu. Ti se može. Tako mi više, nekako... Mučno? Cigate li bi zio, i tako. Mene naravno biše mnogo dosadno. Uj, ne stima. Evo se, Titanic 4, bravo. Dobro. Utre treba se bali da imam vositi imao rano na vižba. Za zimetres i požar. Vosijedam se bali, mislim normalno. Obuka? A kakva obuka, vidi, dopusti. Vojna vežba, rekao ti, lele. Ja... Nim je dobro. Je, u Alhačke stanete... ...vojska. U Alhačke katastrof, op. Поиграм молце, па да пробам да спием. Спиеш? И педерчиня. Други педерчиня има, да. Ага. Пробам да спием, брат. Да, я се заборив. Не го фатив. Скоба добра. И да видам. Mi se svi ova kako nemam ništa. Pete. A ne da finiš. Ovo sam fatija si izjeba. Ej, ja kutam od druga. I odlično, taktički. Dobro izira, dobro.
паметно. Шума кај тебе море, еј. Друго нешто. О, еден до друг умрел, еј. Викам еден до друг умрел, еј, глупаци. Нешто работичка имаш? Се славам, да. Кима, кима. Ууу, снайперче. Здраво. Оф, оф, оф. Оф, оф, оф. Че само от сега ти имаш? Да. Се, да бъдат шутерико. Сбърш? Е, ти ли как това се пенава? Сега сбърш? Сега малце да ги зазабузам. Малце по-късно. Че им кажа, малце по-късно го сбъриш? Да. Боже ти си. Ля-ля, ля-ля. Ля-ля, ля-ля, шо им напрев. Ау-ау. Дечко. Видаш шо за случай? Не, пишу.
20 скинов по онак. Онак? Да. Опасен си. Е, нека за себе. Нещо шлемче нещо. Нищо не ми да. Ехе, чакай, чакай, не се дори в мъдага. Йола. Как покажу? Не знам как. Айде. Има се гръмно. Леля на нула остана. Ти пишат тогаш баш кога кукаш? Што да им преш? Нещо... на майка ти пичката, ти шо се появи от нина. Купила скъпана. Скина. Хайди дам, хайди дам, хайди дам, хайди дам. Добава партия имам. Ми се среди копилято. Ай ки дам пак там, места места. Боже, да. Та-да-та-да-та-да-та-да. Ужасти, ужасти.
Что вы что слышал? Серендотоп. Звон никогда не следовал, да? Шо, работа, не работа. Жека, никой не мисля така, шо сум. Да? Никой не мисля така, шо сум. Не се доми со слета? Да, но никой не мисля. Добре, но ки си излуташ. Мес цакам да се пукам. Опа. Здраво. Оф, оф. Да, сакам. Там. Пара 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 бом бом бом. Мало сам се забузал. И нямам панци... Опа, една чак. Ха-ха! Е, купила смутана. Кидна. И има друго нещо. Ай под дощете. Малко ноги ме боля. Какво това в това? Да. А. Поцею се ли, дебра? Охо-хо-хо.
Може. E kaç sene? Burası sala. Sporçta. Ооо, майсторски. Ще излива от кола, ке пука. Сидя. Сум добър. Ооо, честни. Може. Нещо добро. Лица. Предизвикваш да се вратам. Почна върна, нямам чадър. Не се пана работа. Чега, кай да върна двора зона? Айде, айде. Сум, ама нема пъркица. Да. Но
двор зона с педрет. Зона и. Кой пока ще идва? Я съм гъзлах. Кой той се шел пукаш? Ей! На бомба. Чаромаца. О, пичка ти от мегат. Ага. Ля, купили, скапано. Ага. Дара. Жбърц. Това пърдя. Я се извинявам, брат. Защо? Подсетям? Защо? Мога да правам молот. Вау! Какво? Каква причина имаш за извинувания? Страшно. Как го така да те скина, бе? Па ме скина у гъс прайн. От татко и от брат. Даре, я маце съм търтната глава. Не, на моменти. Начава на моменти. Знам да бидам тежка бутала. А на моменти да кютам към муля. Средина ми няма. А днес, т.е. моментално нещо съм разположен да ядам бубреси. Ха, не ядам бубрези. Т.е. може и имам ядам, нямам пойм. Майка ми увалила некоя месо, не съм знал ша. Денес на работа некоя дешев, която изподала нямам. Он беше досан. Он на капитански. Се дешава там дешавки? Има така по-нека, не знам. Денес малци бах нервъзи, ама... Нещо по-съмно. Шо бе така нервози па ти па, на работа. Зарбавате там, нервози. Снимате се, куки са картони се, мизгате. Ей да, тази картонито беше да. Ран, тази бе в ефектен на разположен, се преше глупо снима. Некой е купили? Нямам купили! Яйца му се ступили. Samsung. Моца ми сицка нещо, не знам защо. Мислам, играта, стримът ми поява, ако да. Ми фърла фреймове, един кома едам пуста. Не, мене. Не, не, то мене нещо, не знам що се дешава. Мега. Не се дешава. Питна нещо се дешава, разбираш. Чушки Френки ова година родия ли нещо? Не ради. Шта? Може.
Те да имам. Та да, се отвори от тук, не? Що бе скупа ми дава? Море, трябва да пуцам нещо, да имам стабилност. Що е глупости? О, снайпер. Че я взем. Тежко сърце. Нещо друго. Опа, медкит, опа, да. Опа, кайдам сега, нямам пойма. Къде съм да? Навица от зона. Да, зона. Що да ти кажем? Джукела лая. Чакай цигарата да го гаса. Айде бе, няма песна. Ей, дали ова дигра. Чека размисля. Няма да играм, да? Обдува квирива, мора да има някой. Аска не гледам. Нямаш им да лутам, да, само да пуцам. Нямам шлем, ла-ла. Ла-ла. Опа, опа. Чакай сега. Много гледи бе. Ще ми направи бамо киньярата. Ей път. Да, отваряме. Някой си починал това. Опа е няма. Видав. Опа, супа, сърце, воми лупа, кай ти дава. Ай, ако пеле излазай. Човът си влезе да лута или? Гледно дека да. Едно. Еме слушна копилята. Таба.
А, да, тебе ми от тебе сад, кай покажи. Побил. Чего мать? Разпусая се будала. Ла-ла-ла. Чекай. Добро. Оооо, што бе што? Гляш бе мора, ама не слушаш. Добро? Осташко. О, па ти пак не си тука. Дали уште се треса тоа? Да. Оу, со клизач. Оу, частни. Шо имаш? Може, оу, може, може, ла-ла-ла-ла. Што има друго? Палка взема, ля-ля. Амуниция за одним даш? Не мора. Ей, няма много амуниция за дружа. Бомбица, бомбица, няма место. Шо да играм, дали подържам, а да играм. Па... Па и не. Сменим. Кай те бе? И карим. Ай кара би на кира. Што? Ой. Шо нам место? Шо ми треба? Това ми треба. Ова ми треба. Драмо сме спор. Човече божи. Може и тоа. И компенсатор, компенсатор, компенсатор. Дай го флив се с небера. Глуп. Няма се. Могло. Лошо за снайпер. Где си ту? Да. Видя, видя, видя кола си рота, видя. Суклиза, че му бил. Мимо ще не готово. Чекай. Кога ми тропна нещо? Не. Яка е дрогата? Това е проблемът. Яма се извадил со моторът. Той ден сякаше да му убия много пръси. Ме изпълтна изля.
са голи на това. Опа, бацай бомба нече. Баги има това. Нищо, още 22 живе. Дали ги го повторим успехът от вчера? Те по нас си да. Преку вода. Не ме занима. Куп, куп, куп. Обол. Един снайпер пуцата. Къде ще идам? Да. Не гледам нищо, човече, боже. Бомби летат по земена. И на средина съм. Сега съм паметен да си чучнам това. Ама ги пока. Ще викаш да тактизирам, да дремам или да... Айде, лага. Го помина, ляво. Реално... Зоната усреди нас. Ама нямам па... Ваква? Много... Класиво. Панцер нямам много. Не е било. Па кай да барам, нема. А се покажа тога близко са. Само от някаква куча да чушна да чуш кака. Не, няма нищо. Се собрали питърчи. Давай се кренал бъгло. Снайперишем. Ей, над врат зона съм сега. Нищо бега. От средина на зона. На край над врат затваряне. Ужас. А, он дека горе може да се чучи. Како секретарка на японски, на чичо му чучи. Айде бе, айде бе. Йо, нема сила да се качи. Ого, е много близко бе. Че да скинува. Е, педар не се гля. Кай бе? Айде. Ха-ха! Човече божи. Опа е не ушам. Леле, усто време пукна фон, пукна пред мене, значи гледа тинка, купила с мърдан. Ти ли сега годи? Шо, убийство да? Да, какво ти бъде. Па добре, малце 3-4 секунди, доста сума. Леле, пукна врат усто време. Смърдаш го. Ай ще едно. Ляля мапа, бе. Ей, знаеш шо, бе? Чека. Мене мониторът мислам дека не ми е на место. Input. Добра. Picture. Custom. Айде има adjust. Ти има adjust. Да, бе. А, ки губя. На 5 милисекунди имаше сега ми не е. Защо ми се ресетира там? Picture adjust. Има adjust. Response time fast. На това мене от вчера ми е чудно светъл мониторът някакво много. Аааа, така. Хайдам. Там е. Зато не стварям обид.
4 милисекунди разлика. Ја уште вчера си реков. Много ми е светал монитора. Ама. Кога е 12? Уј, тоа скоро. Еша партија. Утре дома се? Аха? Утре викам дома се. Дома ке се? Како бе стига толкова брзо бе гумно? Бе пред мене стигна. Па не е много пред мене. И управата го чеки да јаки имам писа. Ајде. Ајде бе. Отвори. Кратам бре. Ай. Оху, чека маца. Може. Тапче. Да ми го штити аналниот отвор. Некоја целна пушка нека беше лоша. Он тука беше, таму беше. Кајде? Натрах, нешто друго, нема. Добро. Се кидам на кај кавирито. Ајде, со време нисто место пајдам, че че пуши. Ej, šuven, nema mjesta. Nema se... Nije ništa igra, au. Ajde, vefali. Солено, солено. Што? Трува. Сутрана ништо нема. Има, по нешто глупо. Може да скачу на камењето? На шо, на камењата? Да. Може од страна, но... Барам... Што барам? А, лут барам. Веќе не сам не знам шо барам. У, на мајка ти. Нема ставаат рад лујо. Ааа.
Пшеница свежа? Печально. Так это. Кася. Кого купил? Чего молодцы? Молодцы тактички Кира. Что он ты секреш поехал? Хуй знака. Эй, мистер человек, мотровишь. Когда се дойдаме. Тук е злато. Най сега. То имаше приушивач, то ми се свия. Трябва да го убивам, за да му го взем. Къде си нас укрием? Че е мото? Добре, до толкова може да съм прост. Ей! Айо. Епа не е веке тоха. Епа кае. Опа, ница. Кой знае къде заминал това петрадата. Молам? Къде и че знам? Не, явно въртев трябваше да минам, но... Цяло дно има, ке ме да... Ке ме швирне! Опа, чекай малце! Бомба кашикар! Тук е долен е. Možda i na... Kaj stava druga je? Ooooo,
Ето снайпери. Надвор от зона. Motion blur reduction, но... Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. От сите страни пукаат, брат. Ай, никой не гледам. Што фино. Ще мора да е некой. Ајде. Кај трча на така? Ај, мотор иде на така. Иди, чека бе, дачка. Има кар, ама не кем да играм кар. Што друго има? Може тоа? Може тоа? Ајде да. Тоа е шуди, тука сме. Не бе да толкова брзо покажа шо играм? Предходно беше 7 секунди, сега изгледа смалено. Чекам от сега. Да. Оп, оп, оп. Дичко. Ой, мене ме заболя. Оу. Оу. Директно бе? Блоба му главата му направ. Не уже стигнам да видам шо има. Пуда ти. Ай, я могу фракнув у тоа келицата. Или можем достигнув, можем, че? Просто, просто, трши, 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 трши. Здрж, здрж. Добро. И лички там, оу. А да. Може. Друго шо може. И много лички у нас. Добро. Много съм добър. Кой ми пиша? Ай, замари. Прави кега два кога да играм Кантер. Кантер е демо дебе. Ще 25 живем, 3 убийства. Слава, мора да правим още. Скопски педерчиня се другират на техно, кога идат и на рок-н-рол. Де, появица на зона, нема ни да е моя рога. Е, Сашко, песната готова, ей. Слушаш ли? Да. Сама не е готова още. Оп, оп, оп. Чекай. Хо-хо, глава го поводив. Ле-ле, кусум добър, човече божи. Данк, данк. Оу, сиринджи има. Оу, емпер. Оооо, пичка ти матерна, от кай ме победа? Ова моя кава стенка. А? Ама той звук на снайпер не ми се свияш и не знам ни от кай.
Той пукна бе тук далеко. Ей, е, чега. Оу! Дечко! Кой си бе? Чега бе, не амуниция ми трябва. Да, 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 няма. Ей, шит. Чакава ви слушам луѓе. А батат от позади не знам ли како сулят. Ай на песницата чекам мој колега нам да ме направи такво. Тоа умот. Утре сум пример дома и за утре можам да пишам дова дискографска куќа. Дали ќе и авторизира, дали може они да авторизират или видам кај нас тука да авторизирам па. Ова е. Да, утре сам не можам брзе. И да игразвам пакетите и се да прочитам. И... Здрави јуни да. Не обивам. Мај, не знам, мај, јуни. Јуни. Не ми се брзо. Оп, оп, оп. Чега маца? Ти то мене, а? Ла-ла. Колко съм добър човече, боже. Атрактивно, атрактивно. Атрактивно, ама... Ей... Стварно не е амуниция за... Ја ми снайпер и пушка шо пука со истина амуниција, тоа не е добро. А ја муште 100 комадики са. Още една. Идава. Сега не знам добра позиција, ама гледам горе. Ти го скина тоа, ето скинав тоа. Се е стварно... Се е стварно договор, леле брат, шо им прави? Што е ова? Што е ова, дешко? Ово сум убиство. Чека ти... Тамо ќе се лечиш. А мене ми е време да доминирам. Охо-хо. Или не. Чега, треба влезам прво в зона за да доминирам. Охо! Охо! Шо ме одвали ой. Шо покажа? Ой, добре си. И ме напуни со бомби кръв да се ръкае, бе. Не го не гледам.
А, те видов копеля, дой са. Там си или не са там? Не знам. Идам в зона. Ляля, е, ой, не е видовка. Трети зажив? Четвърти, ляля, бе. Ева, ако пилео, шо пукаш, видовка, щека. Смръсло. Е, бе. Буда ти, о, стригата. За малца. Гимов, 9 убийства на време? Да, 9, ляля. Но и читър да не. И какво си ги бара. Да знае кай. Да. Аки да гледам, брати, доста. Е, ако те, пак така се криеш, педърски. Епа, Янко, готевата. Янко, я ке сега съм. Да. Да, ядам, да и... Тупите у креветите. Пак я се чуваме сутра, братни. Окей, брат. Ай, дай оба да спиеш. Ша, ша, ша. Да, наистина ти го спиеш. Ай, брат, се слушам утре. Се слушаме. Чао. Чао. Чао, люди, толико от стрима, видимо се.